Здравейте, братя и сестри! Аз съм прегрешният Божи раб Явор. И се задължавам да споделя с вас всичко, което съм научил за същността на Божията благодат, която е изцелителна за нас. Благодатта на Бога лекува телесните ни болести, но много по-велико е това, че тя спасява душите ни и ги изцерява от греха. Божията благодат обаче ще бъде недостъпна за нас, ако не сме верни на православната църква, която е единствената истинска църква на Христа Бога. Ако не прибягваме редовно към великите Божии таинства в църквата и най-вече към причащението с истинските и животворящи тяло и кръв на Господа и Исуса, което е най-великото чудо, извършвано на земята. Ако не изпълняваме редовно всичко, към което църквата ни призовава, ако не славим единствения Бог с три лица, Светата Троица на Отца и Сина и Светия Дух. Ако не вярваме, че Иисус Христос е не само Син Божий, но и безначален и безкрайен Господ Бог, наравно с Отца и Светия Дух. Ако не вярваме, че Христос Господ от безкрайна любов към нас, заради нашето спасение е слезнал от небето и се е облякал в човешка плът, чрез Светия Дух и Света Дева Мария и е станал завинаги Богочовек и вече навеки ще бъде изцяло Бог и изцяло човек. Ако не обичаме Христа Бога с цялото си сърце, заради това, че изкупва греховете ни с невинната си кръв, която проля на кръста заради нас. Ако не вярваме в Христовото възкресение, ако не спазваме спасителните Божии заповеди, ако не вършим плодове достойни за покаяние, ако не обичаме на дело ближните си като себе си. Сам Господ Бог е дарил Светата си майка с благодатта, с която тя ни лекува. Затова, когато получаваме изцеление от Света Богородица, най-добре е да благодарим горещо както на нея, така и на Господа и Спасителя наш Иисуса Христа. Божията майка е дарена и с дарбата да измолва от Бога изцеление за нас. Хиляди пъти човеците са били дарувани с изцеление от самата нея и хиляди пъти Бог е изцелявал човеците по нейните свети молитви. Бог и Светата му майка, според неизказаното си милосърдие, често изцеляват хора верни на Божията православна църква, но нерядко дори и хора, които се намират в непослушание към нашата майка църквата, чието основател и глава е самият Христос. Но Бог иска много от тези, на които много е дал. Изцеленията от Бога и Света Богородица са призоваване към вярност на църквата. И колкото по-голям е небесният ни дар, толкова по-голяма трябва да е верността ни към Божията църква. Няма в сърцето ни любов към Христа Спасителя, ако не изпълняваме Неговите заповеди, защото сам Той е казал, че го люби този, който изпълнява Неговите заповеди. Аз, грешният, споделям с вас свидетелства за изцеление от Бога и Пресвета Богородица, за слава Божия и за слава на пречистата Божия майка.